до магистралчетата. Ще кажете ли на телевизията, моля? Да, здравейте. Кажете нещо за телевизията, RTL 2 пряко от магистралата за Дрезден. Моля, кажете. Аз малко тук карам една кола за телевизията. Къде отивате, моля? Аз отивам малко да работя. Какво работите, извинете? Тук на магистралата ли работите? Аз работя работа. Работа работите. Да. Това е магистралата за Дрезден. Току-що преминахме границата, полицай имаше, днеска не нас трябва. Да, обаче те, защото се бяха вътре в тяхното автобусче и папкаха там за това. Папкаха там. Пете слънце, драги зрители, иначе минус 5 градуса, няма проблемация. Важното е, че е тук зад Владимир, виждате ли, не да се вижда, имаме руст шут концентрат. Ага. Девет, да не замръзват джабовете. Да. Ето така малко снимайте. Снимайте малко асфалта да видите. Асфалта, драги зрители, Ето, няма нищо, нито една дупка. Няма дупка, няма винетки, страшна работа. Да. Ето, това е пътна магистрата, някакво мостче има. Как се чувствате тази кола? Искате ли да я оставите някъде да магистралата? Тази кола искам след 2 месеца да я засиля в една канавка. Така, ето тук сме се взели отново кафенце. Ето и аз се виждам на огледалото. О, някакъв самолет. Кармазян. И с 100 км в час се движим, прощавайте, кажете на телевизията. 120 по магистралата. Да. Ето тирове, тирове, чинчили, койоти, които разграбват шофьорите. Ето един такъв момент От Словакия. от Словакия. Това е... Също един тип, който не знаем откъде. Може да е БГ тир, момент да видим, ето сега наближаваме, момент. Той като гледа Мая, точно БГ. БГ тир, чакайте момент да видим. Да, ето. БГ тир. Не е БГ. Не. Също от Словакия. Словакай. Да. О, проблема ръката да снимам. Отзад един ме напъва. Отзад един. Напъва Владимир. Да. Това е с едно ремаркент. Сега ще го видите, драги зрители. Маркенце. Отива господина отива малко да купува коли. Коли. Най-вероятно. Хайде, къде е? Къде е? Ето тук е табелата, момент да видим. Табелата пише Берлин. Колко пише Берлин? Берлин 220 км. 220 км, обаче ни отиваме от Дрезден. Да. От Дражден, както казват чешите. Да. Ето един чешки тир минава тук, ето ни го задминаваме. Продължаваме да снимаме тази магистралчица, която е фреш, няма такива магистрали. Да. Да. Ето пиещата отиват за Чехия. Приключваме, това беше От нас довиждане. от телевизията. До нови срещи. Довиждане. Довиждане.